Сега, кое е най-важното, което трябва да знам за този така наречен коронавирус? Нисък ли рискът при децата? Предпазват ли маските също така? Специално интервю за Плюс-минус даде председателят на Световната здравна организация за България, доктор Скендер Сила. С него разговаря Иво Тодоров. Какво казва Световната здравна организация? Кое е най-важното, което трябва да знаем за коронавируса? Много е важно всеки да бъде отговорен към ситуацията. На първо място да спазваме нашата лична хигиена. Да мием често ръцете си, да спазваме дистанция поне 1 метър и повече от хора, които показват симптоми. Всеки, който има признаци на грипно заболяване, трябва да остане вкъщи, да се консултира с лекар, а не да отива на работното си място и да заразява останалите. Това са ключови мерки за всеки един от нас. Трябва да бъдем отговорни към себе си и към околните. А какво е основното за превенцията? Всичко, което трябва да се прави като превенция, са тези основни препоръки, понеже все още няма открита ваксина срещу този вирус. Моделът на предаване е от болен човек на здрав, чрез кихане, кашляне, по капков път и при директен контакт, ако пипаме заразени повърхности. Ето защо ние препоръчваме, както в работните помещения, така и вкъщи, на местата, където живеем, редовна дезинфекция, за да се избегне прекия достъп с заразени повърхности. Трябва ли всеки ден да дезинфекцираме дома си? Това зависи в какво помещение сме. Ако сме си вкъщи и не излизаме навън и не сме в контакт с потенциални вирусоносители, не е необходимо. Но ако излезеш навън, ще си в потенциален контакт с обекти и различни повърхности, които може да са заразени. Затова е нужна дезинфекция. За помещенията, в които пребиваваме, това да се прави всеки ден. Може ли да се каже, децата с по-малък риск ли са в сравнение с възрастните хора? Според данните, подавани от други държави, вирусът COVID-19 е по-ниско ефективен при децата. Ние все още не знаем защо е така. Това е добър знак, защото, както знаем, децата са важни за нашата популация. Ние обичаме децата си и искаме те да живеят дълго и да растат здрави. Като цяло, децата за сезонния грип или обикновения грип, както го наричаме, са като двигател за тези заболявания. Защото те се заразяват и след това заразяват останалите. Ето защо се налагат така наречените грипни ваканции и затварянето на училищата. Но сега трябва да сме по-внимателни, защото сме в нова ситуация. Трябва да внимаваме децата да не бъдат заразени и за това са тези мерки, които вече се предприемат. Маските предпазват ли? Що се отнася до маските? Препоръките на Световната здравна организация са, че здравите хора няма нужда да носят маски. Защо? Защото дори да си сложите маската, абсолютно невъзможно е да не я докосвате през целия ден, носейки я за дълго време. И ако ръцете ви са заразени, ще заразите и маската. И възможността да се заразите по този начин е по-висока. От друга страна, вярването, че маската предпазва, не е вярно. Защото ще кажа отново, моделът на предаване е при директен контакт с заразен или докосване на нашето лице, след като вече сме пипали заразена повърхност. Но маските са необходими за медицинските специалисти и за болните хора, защото това е начин да предпазят останалите от заразяване. И ако сте вкъщи, в едно и също помещение с болен човек, тогава е добре да носите маска, да се сваля безопасно и да се дезинфекцират ръцете. Можем ли да използваме като маска бебешка пелена или превръзка? Има различни импровизации, но Световната здравна организация препоръчва, ако се налага, да се използва обикновената маска, която е направена за такива случаи. И основното е, маските трябва да са безопасни за тези категории, за които говорих преди малко. Защото при близък контакт, при скупчване на големи групи хора, маските могат да предпазят както от обикновения грип, така и от коронавируса.
Какво мислите за мерките, които до сега бяха предприяти в България? Световната здравна организация е в постоянен контакт с вашето Министерство на здравеопазването. Дори преди да се появи коронавирус инфекцията, преди да възникне този проблем в световен мащаб. Ние работим с българските официални власти по плана за това какво е нужно да бъде направено. При различни сценарии. Смятам, че властите в България следват стриктно препоръките на Световната здравна организация на всички нива. Това е мултисекторен проблем. И изявлението на премиера, и работата на кризисния щаб, комуникацията с обществеността всеки ден, даването на препоръки на всички нива. Ключът е да има план, който строго да се спазва ден след ден. И основното, ролята на всеки един, всеки индивид, трябва да бъде отговорен, защото ситуацията е необичайна. Аз имам родители, които са възрастни в моята родина и ги съветвам през този период да си останат вкъщи, да ограничат излизанията навън и срещите с други хора, да не посещават пренаселени пространства, защото досегашните случаи показват, че хората в напреднала възраст с хронични заболявания са по-податливи на вируса от останалите. Ето защо това послание трябва да стигне до нашите родители, до нашите баби и дядовци, защото трябва да се опитаме да защитим и опазим всеки един живот. И накрая, според вас, какво още трябва да бъде направено? Както казах в началото, това е критичен период за България. Трябва да се положат всички усилия да се идентифицира заразата, за да се проследи пътят на предаване на заразата от контактните лица и лицата, които са били изложени на възможен контакт. Да има яснота как са станали тези заразявания, за да се предотврати по-нататъчното предаване на заразата. Това е най-важното. Ние не знаем какъв ще е броят на възможните инфектирани в следващите дни и седмици. Има различни сценарии. При всеки един от тях е много важно здравните заведения да бъдат напълно дезинфекцирани и медицинският персонал да е добре защитен и за лична защита, и за превенция на останалите, следвайки ясните указания на Световната здравна организация за инфекцията и за нейния контрол и превенция.